Ще влезем. Само разкажете как стана пожара. Да каза, пожара, виж как стана. Мъжа мотор има я. Мотора сложи... Електрически мотор? Електрически, да. Сложи го да се зарежда. Винаги го слага това. Сложи го за зарежда. Аз бях точно там. Аз щях да се изгоря. Ето така сядам. Пушах една цигара, слезна тук до комшиите. Да си прави мамо обед. Един път, почна всякъде да гори. Изведнъж почна мотора да изгори. Почна всякъде почна да гори. Не можем да влизам, аз щях да влизам, шалтера да пускам. Как да влизам, ще сгоря. Отгоре беля. А дали се запалил пожара от електрическата инсталация или от батерията на електрическия мотор? Да, батерията. От батерията? Да, от батерията. Батерията пукна и веднага почна да гори. От кога го имате този електрически мотор? От 2-3 години го имаме. Винаги го зареждаме, ама смени батерията. Вчера го взима от поправката. Взима батерията и вика да зареждам, утре на работа да отива. Изведнъж пукна. Какво ще посъветвате хората, които използват електрически превозни средства? Какво ще посъветвате хората, които използват такива електрически мотори? Това не е мотора вината, това е Господ, момиче. От 3 години го използваме. Защо не стана тогава? Да, стане. Да, стане. А не да казвам сега за първ път, не. От 3 години го използваме. Нищичко нямаше. Винаги го зареждаше, винаги си слага на тока. Тук е мотора. А мотора отиде? Къде? Карай мотора. Тяло да види. 1500 лева го взимахме. Боже. Чисто ново беше, за 1500 лева взимахме го. Айде да отива, ама. Нали умрял няма. Няма легло да изпим. По време на инцидента имаше ли някой в къщата? Имаше ли? Нямаше. Хубаво, че мъжа отида да пие кафе. И аз тук седнах. След 5 минути почна да буха. Мене ще дотрепя. Аз щях да се... Аз щях да умирам. Знаеш ли как гори, няма да може да ме спасяват. Аз така тук щях аз да умирам. Това единствена къща ли е за семейството ви? На мене мъж и жена живееме. Това е нашата къща. А това гене другото, гене на комшията. Сега има ли къде да живеете? При свекървата ще живея. Какво да правя? Свекървата ще ляга. Къде друго да отива?